Здравейте, драги зрители! Аз съм Георги Николов. Вие сте с преданието Феномена Странджа. Днес нашето предаване е посветено на честванията 105 години от създаването и сформирането по-точно на Трета армия, а също така и 110 години от създаването на Съюза на офицерите, сержантите от запаса и резерва. Днескашното предаване е посветено на тези празници. Празници за честване на 105-та година бяха в Сливен. Колега, ако обичате, нека да пуснем бригаден генерал Кольо Милев. Здравейте, господин генерал. Вие сте един от участниците и организаторите на честване 105 години от сформирането на Трета армия. Нещо да ни кажете? Да, благодаря. Аз се радвам, че преди 5 години като кмет на община Сливен успяхме да организираме честването на 100 годишнината от формирането на Трета българска армия. И в момента ние отбелязваме вече 105 години от нейното формиране, заедно с както клуба на офицерите сержанти от запаса и резерва, с военно формирование 22-220 като гарнизона, община Сливен и други обществени организации. Хубаво е, че времето е така приятно и много колеги, бивши командващи и командири на Трета армия и после и на Трети армейски корпус дойдоха и присъстват на мероприятията, които включват полагане на венци и цветя пред паметника на 7-ми конен полк Орлето, също и на плочката, която поставяме преди 5 години, случай в формирането на Трета българска армия и вече тържественото събрание и концерт в концертната зала на военния клуб. Присъства заместник-министърът на отбраната Атанас Запрянов, който връчи два медала за заслуги към бивши командващи, към генерал-полковник Цветан Тодоров, който изнесе основния доклад, и също така към генерал-лейтенант Люцканов. Аз се радвам, че присъства и командира на сухопътни войски, генерал-майор Попов, който от името началника на отбраната връчи също плакет на клуба на офицерите сержанти от запаса и резерва и така поздрави от името началника на отбраната всички военнослужещи от Сливенския гарнизон. Защото лично аз 20 години съм служил тук в Трета армия в град Сливен, от лейтенант до полковник и от командир на взвод до командир на полк, и така с чест ми защитава името на Трета бойна, защото първа беше парадна в София, втора резервна на Пловдив, но бойната армия беше в Сливен. Господин генерал, Бургаски окръг също влизаше в Трета армия. Така е, лично аз имам така много добри впечатления от 16-та дивизия в Ямбол, отделите това в Бургас, отделните командири. Също така след това беше териториален учебен център и сега поддържаме добри отношения с всички, които са живи. Някои починаха и от командирите, от командващите. Лека им пръст на тях и отдаваме почита към всички. Ето това беше господин генерал Кольо Милев, който е един от инициаторите на провеждането на тази годишнина. Господин Кольо Милев беше и в учредяването или провеждането по-точно на шахматния турнир, който беше посветен на 105-та годишнина. Дори ще помоля колегата, нека да пуснем колега и генерал Тотомиров. Здравейте, господин генерал. Здравейте. Идваме при вас по случай 105 години от сформирането на Трета армия. Да кажете няколко думи.
Първо да, ние отпразнувахме 105 години от създаването на Трета армия. Празненството се проведе по предложение на сливенския депутат и наш колега, генерал Кольо Милев. Той не само направи предложение, но и активно участва в самата организация. Затова още в самото начало искам да ми позволите да поздравя всички офицери, сержанти, войници и цивилни служители, воювали, градили, служили и работили в Трета армия по случай 105-та годишна от нейното създаване. Празненството беше хубаво организирано, добре организирано от нашите колеги от Сливен и действително изигра своята роля в обединяването на и възстановяването на спомените за Трета армия. Господин генерал, вие сте изнесли и доклада. Основният доклад по случай празнуването. Да, бях помолен аз да изнеса основния доклад във връзка с празника, който беше проведен. Аз в своя доклад обикновено излезнах от контурите, които бяха досега и наблегнах на войния дух, който е съществувал в Трета армия по време на Балканската война, след това по време на освобождаването на Добруджа през 1916 година, духът на българския войник, който искал да защити националната сигурност на нашата страна. И в този ред на мисли протече изобщо целият доклад. Шегата на господин Милев беше, че първа официална, втора резервна и трета бойна армия. Да, аз споменах това в моя доклад. Това е под въздействие на войнишкото творчество, което за това, че армията беше най-окомплектованата, най-боеготовата и най-мощна като обединение в българската армия, войниците бяха нарекли Трета бойна. И така се носеше прозвището за Трета армия. Господин генерал, да си пожелаем ново честване след 5 години. Благодаря ви и на вас да ви пожелая да бъдете на нашето честване след 5 години. Господин генерал, преди да пристъпим към същественият ни разговор, да ви помоля, имаше една шега закачка от на времето от войниците, офицерите от Трета армия, че първа е официална армия, втора резервна и трета бойна армия. Защото бургаският гарнизон беше в обхвата на Трета армия, затова си позволявам този въпрос. Да, така беше. Така беше, имайки предвид дислокацията и разположенията на основните съединения на българската армия, които бяха разположени по българо-турската граница, поделение като в Средец, Звездец, Бургас, тук дивизията, Айтос танковата бригада и много други, които изнасяха тежестта на своите плещи по отбраната, по сформиране на отбраната на страната. Да. Да представим, това е бригаден генерал Васил Джелебов, председател на областната структура на Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва, а също така и другия наш гост е подполковник Хубен Фералиев, председател на Общинската организация на Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва. Господин Фералиев, вие също сте служили в рамките на Трета армия? Да. Аз съм служил в рамките на Трета и на Втора армия. Преди да премина в състава и в строителните войски, които са част от Българската армия, бях в Пловдив, парашутни десантни войски, а след това към Трета армия казах ви. Също съм бил един от офицерите,
които са служили в Трета армия. Ще се обърна и с колегата, защото се проведе именно този шахматен турнир. Колега, нека да пуснем и награждаването на шахматния турнир, в който взимаха участие мъжки представителен отбор от Бургас и детски. Всички да изгадат. Най-младе отбор. Кой е капитан? Иван Иванов. Ти си капитан. Две дами, кой ще е капитан? Капитан е отбор. Шампиони пред децата със 100% резултат. Господин генерал, да. Няколко думи във връзка с шахматния турнир, защото той не е първи. Да. Шахматният турнир е по инициатива на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, тъй като във всяко една структура на нашия съюз имаме добри шахматисти и шахматни отбори. Преди 3 години в Бургас се проведе първият зонален турнир по шахмат за Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. В него взимат участие от Югоизточна България структурите на Стара Загора, Сливен, Ямбол и Бургас. Отначало в първият турнир беше поканен и Варна, но там се получиха някои така неудачи с варенският отбор и по-късно той премина към друга зона да играе, не в Юго-Исток. Когато ние бяхме домакини, смея да кажа, че с голямата помощ на община Бургас, лично кмета и госпожа Девежиева се ангажираха да ни помогнат и създадохме една много добра организация за провеждането на този зонален турнир. Тази година шахматният турнир съвпадна с честването на 105 години от създаването на Трета българска армия и затова той се провежда в град Сливен, в военен клуб град Сливен. Нашият отбор се е представил винаги успешно. През миналата година, когато турнира беше в Ямбол, се класирахме на първо място. Сега се очаква шахматният турнир следващата година да бъде в Стара Загора. Особено добре се представят отборът ни по шахмат за деца, които тренират в нашия шахматен клуб. Да, там това дете Иван Иванов дори стана личен победител в турнира. Индивидуалното. Класира. Но вече да се върнем на същественото, честването на тържественото отбелязване на 110 години от създаването на Съюза на офицерите за сержанти от запаса и резерва. Това тържество беше под егидата на патронажа на президента генерал Румен Радев, който на 12-ти, доколкото... 12-ти, да. Да обясните на нашите зрители. Да, на 12 септември, само преди няколко дни, тържествено беше отбелязана 110-та годишна от създаване на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Всички разбираме, че една 110 годишна история на един такъв съюз е твърде богата. Създаването на
нашия съюз датира от по-ранни години. Още през 1897 година в Великотърновския военен гарнизон група млади ентусиазирани офицери създават първото офицерско дружество на тайното офицерско братство. След това тези дружества се разрастват и из другите градове. Най-характерното, което е за нашия съюз, това е, че той е създаден от дружеството, отдолу нагоре. Не по класическия начин, както е инициативен комитет, отгоре създават устава, да, общото събрание и започват структура надолу. Нашия съюз е създаден от дружество отдолу нагоре, като най-дейните са били Софийското, Кюстендилското дружество, дружеството в Пловдив и Карлово. И Карлово. Тези дружества дават основата и идеята да се направи такъв съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Господин генерал, само да питам, това може ли да се счита, защото офицерите са били с по-ниски звания и затова тръгва отдолу? Да. Да, разбира се, точно така, правилно сте схванали, защото отначало са съюза на подофицерите. Съюза на подофицерите създават се в няколко градове и преминават през различни съюзи. Историята ги помни като дружество Горголят, в което участват офицери и старшини от запаса и резерва, участвали в сръбско-българската война. Дружество Горголят. 1885 година. Да. Другото дружество, което е Сливнишки герой и така нататък, които имат, нали така, различни имена. Но на 16 септември 1907 година Софийското дружество, в което членуват шестима генерали и 12 полковници и още много подофицери и офицери, взима решение да създаде инициативна група, която да покане на учредителен конгрес офицерите и сержантите от дружествата от цялата страна, които така спонтанно сами са създали свои дружества. И на 16 септември 1907 година те правят проект в устава, събират инициативен комитет, който започва организацията за създаването на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Този съюз се създава на 2 май 1908 година. Учредява се Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва в София. Присъстват 70 делегати от 11 дружества от страната. Най-дейните, които са били в основата, аз вече ги споменах. Софийското, Пловдивското, Кюстендилското. Да. Доколкото знам, вие в момента участвахте в организирането на честванията. Да. Ние, нашата областна организация на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, беше представена на конгреса от 7 делегати. 7 делегати, които изслушахме отчетният доклад на Централния съвет на Съюза и участвахме в изменението и допълнението на устава на Съюза. А също така активно участвахме и в избора на председател и нов Централен съвет на Съюза. Тези делегати, които присъстваха на конгреса, сега след като се завърнахме тук в Бургас, от следващата седмица започваме работа с всички дружества в областта и общината.
да запознаем всички наши членове с решенията на 9-я редовен конгрес на Съюза. Да, ние ще поговорим за него. Да. Господин Фералиев, вие да кажете няколко думи за провеждането на самия празник на 12-ти. Ме той, генерал Джулевов каза, аз... Да, през вашия поглед, да. Да, през моя поглед. Като каза, на 12-ти имаше тържествено събрание в присъствието на президента. След това полагане на венци и цветя пред паметника на незнайния воин в град София. И на самия конгрес, който започна работа на 13-ти в 10 часа, присъстваха 178 от 220 делегати, призвани на конгреса. Освен това, мога да кажа, че на конгреса присъстваха и делегации от няколко страни. Аз предлагам за конгреса отделно да говорим. Добре, отделно да, ще говорим. Извините. Значи, говорим сега самото честване. Да, беше много тържествено честването с необходимите ритуали. Нали, под егидата, както казахте вие, патронажа на генерал Румен Радев, президент на България. Да се върнем на 9-я редовен конгрес, който се проведе на 13 и 14 септември в ЦДНА София. Но, господин генерал, вие преди това трябва да сте проведели всички мероприятия, защото все пак вие сте областен председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Да, точно така. Така е по иерархията на партийния живот и структурите на неправителствените организации. За конгреса ние извършихме доста голяма подготовка. Проведаха се всички отчетни изборни конференции във всички дружества, клубове и организации. На тези... Колко са в окръга? В Бургаска област има 13 общини. В тези 13 общини, в 9 от тях, ние имаме наши структури, наши дружества. Във всички тях се проведеха отчетно избори конференции, бяха избрани делегати и нови ръководства. От тези дружества, които и организации съществуват в нашата област, аз така мога да похваля и да дам за пример Общинската организация на град Созопол. Тя наброява около 160 човека и освен това към тази организация има и дамско дружество Българка. Нашени, които са служили в военноморската база Атия и базата в Созопол. Тя е една от най-големите ни организации и работи много добре. А Бургаската? Бургаската е най-голямата. Тя наброя около 846 члена и сега нов неин председател е стоящия до мен господин Фералиев. Да му дадем и думата на него и той да каже няколко думи. Разбира се. Да. Бургаската организация като нов председател, нов стар, аз преди два мандата пак бях и пост като секретар и така нататък. Значи, нашата организация, Бургаската, наброява 860 души, разпределени в 11 дружества, 3 клуба, нали? Общо 14 наброяващи 860 души. Нашата организация, Бургаската, има много добра дейност във всяко едно отношение. Имам предвид при всички мероприятия, които организира Общинския съвет, област, ние най-активно участваме с най-малко 50-60 човека масово в тези мероприятия. Освен това, ние подпомагаме в края на всяка година наши членове, социално слаби, болни, има и такива социално слаби, старшини и така нататък. Пак и офицери, да кажем това, ние подпомагаме с финансови средства, нали,
една сума, макар и скромна, еднократно, около 100 лева, зависимо от това. Важното е жеста. Важното е жеста. Са, скоро, освен това, ние замахме решение, и това фактически е областния съвет, но награждаваме всички наши членове, които са навършили 90 години. Миналата година имахме, доколкото знам, господин Ярала, 7 души. Или 8 бяха. 7 души. А тази година аз лично участвах и наградихме, нали, участвах в награждаването господин подполковник Жеко Гочев. Жеко Гочев, който е баща на известен наш бургаски футболист, заслужен майстор на спорта, Руси Гочев. Много тържество мина в едно заведение там и нашата организация му подари книга на предподарителен адрес. След това книга за 24-ти пехотен Черноморски полк, царица Йоана, нали? И една сума скромна от 100 лева. Човека на тази възраст аз просто се възхищавам. Само дето малко накуцва, обаче с акъла си изобщо. И той е един достоен офицер, който е от Южния край. Аз също съм от Южна България, както де. Та, не само това мероприятие. Ние организираме много екскурзии, участваме. Ето сега, например, на 30 септември, мислим да направим една екскурзия. Той е по-точно пътува семинар. В който семинар и там да една група от един автобус към 50 човека да отидем да посетим селището паметник напред на подворничарите, да поднесем там венци и цветя. След това и да разгледаме здравно-оздравителния комплекс Радуга, река Камче, устият на река Камче. Всяка година по няколко мероприятия, не само в България, но и в чужбина. Например, преди 2 години, доколко се спомням, господин генерал, ние участваме в едно мероприятие по случай Балканската война и тогава областният управител Гребенаров. Октомври, пак ще участваме. Да, Гребенаров. Участваме заедно в Турция там. Ходихме в Одрин. Одринската. И така, така че имаме много, много такива мероприятия и също за социалната дейност, за друго. Изобщо водим един много добър живот. Макар и с минимални средства, тук искам да подчертая, че получава необходимата помощ от кмета на град Бургас, господин Димитър Николов, който винаги се отзовава и присъства на нашите мероприятия. На нашия празник също на уважават не само той и областния управител. Знаете, нашия празник е един на армията, 6-ти, който е празник на армията и на Съюза. Във връзка, всъщност, ни говорим за 9-ти редовен конгрес и това бяха вашите мероприятия, които сте провели преди това, за да може да се излъчат делегати, които да присъстват на конгреса. Да. По принцип, ви като делегати, как премина самия конгрес? Да. Конгреса като конгрес. Първо изслушахме отчетния доклад на Централния съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва и на управителния съвет. Доклада беше изнесен от председателя на Съюза, генерал-лейтенант Стоян Топалов. След като изслушахме доклада, започнаха разискванията по самия доклад. Трябва да ви кажа, че конгресът беше изключително, изключително критичен към бившия председател и към ръководството на Съюза до сега. Изключително критичен. След завършване на разискванията по доклада и изказванията, започнахме обсъждането по устава за изменение и допълнение на устава на Съюза. Аз съм бях, че ви сте участвали. Да, генерал беше заместен председател на комисията по проекто да. Устава. Имаше много предложения за изменение и допълнение в устава, които, по които се водеха много големи дебати.
единия ден почти отиде с устава. А що се отнася до изказванията и дискусиите около доклада, някъде около 9 човека не можаха да се изкажат от записалите се и внесаха своите, депозираха своите изказвания писмено в секретарията на Конгреса. Двата дена Конгреса работи динамично. Аз разбрах, господин генерал, пък и господин Ферлев, че сте имали гости от президента на Междусъюзническата конфедерация на офицерите от резерва към НАТО. ИСИОР. ИСИОР, да. Също така и президента на Международният консултативен съвет на офицерите от резерва. Да. Разбрах, че има и сродни делегации, които са присъствани. И сродни делегации имаше от Македония, от Румъния, от Сърбия, от Русия. Даже Русия имаше от запасните и действащи офицери. И от Италия. Италия, да. Как преминат? Те как го приеха самия конгрес? Ами, СИОР, това е международната организация на членовете от офицерите от запаса от страните членки на НАТО. Пред миналата година нашата страна беше домакин на летния конгрес на тази международна организация СИОР. Те познават добре нашата дейност и поддържат много добри контакти с нашия Централен съвет, особено италианската делегация и италианския представител, който беше и вице-президент на СИОР. И по тази линия те не само, че взеха така участие, но бяха и в наша помощ. Тоест, да разберем, че тези делегации са били само в помощ на Конгреса. Да. Да, точно. Имаше ли изказвания от тяхна страна? Естествено. Имаше изказвания от всички международни делегации, които присъстваха, и поздравления от техните представители, председатели. Аз мога да допълня за изказванията. Даже не стигнаха, имаше подривителни адрези над 20 НПО-та, неправителствени организации, включително и от Съюза на пенсионерите, СЕПИ 2004, който аз го поднесах, от многохилядната армия на пенсионерите. Господин подполковник, но все пак, за да се проведе едно такова тържество, пък и самия конгрес, е имало много подготовка. Голяма. Кои дадаха най-много от себе си за провеждането? Значи ето, генерал в момента скромничи, но все пак да се направи промяна в устава, трябва много работа. Знам, че той няма да се похвали, вие кажете. Предварително той беше пред няколко месеца, нали, може би и година, може би и година, да кажа, бяха дадени материалите и предложенията най-напред пред дружества, нали, общински организации, какви промени желаем да бъдат. А генералът беше заместник-председател на комисията, аз казах, по приемането на проекто Устава. Както каза, на втория ден, като започнаха работа от 9 часа до 15 часа, ние приехаме устава. Нали? Но той беше 76 точки, алинея и така нататък, но най-подробно се прие. И след като се прие устава, вече започна избор на нов, нали, председател, нали, управител на съвет, Централен съвет, впрочем, и така нататък. Тук мога да кажа, малко не, че нескромно, нашият генерал, бригаден генерал Джелевов, беше избран за член на Централния съвет. Значи, господин генерал, преди да минем към въпроса за вашето членство, кой стана председател на Съюза? Да. Няколко думи, ако може да... Да, той го познава добре.
за нов председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва беше избран предпоследния, може би, така по моя памет, началник на генералния щаб, генерал Златан Стойков. Генерал Златан Стойков е офицер, минал през всички длъжности в българската армия, започнал от командир на взвод, завършил две академии, ръководил генералния щаб по времето на, когато беше министър Близнаков. Ползвал се с авторитет между офицерите и сержантите от запаса и резерва и още преди да започне конгреса, някои от организацията, като Пловдивската, Кюстендилската, излязаха с открито писмо, че желаят смяна и искат генерал Златан Стойков да оглави Съюза. Той до тогава беше председател на Софийската организация. Точно. На Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. И в същото време беше и заместник председател на Централния съвет. Как да ви кажа, най-голяма беше делегацията на Варна. Варненска област. Варненска област имат една от силните организации. Те дойдаха на конгреса наред с кмета си Кирил Йорданов, който е член на нашия съюз, завършил Военноморско, бившия министър на отбраната Димитър Павлов и военен моряк номер едно, адмирал Добрев. Те влизаха в делегатите на Варненската област. Трябва да ви кажа, че бившият кмет на Варна, Кирил Йорданов, беше много полезен при промяната и допълнението на устава на Съюза. Той е юрист по професия, но в нашия съюз е вече от няколко години, навлязва е така в нещата и ни оказва много така добра юридическа помощ. Това винаги е така. Значи устава трябва да бъде законосъобразен. Разбира се. Да. Устава за нас е закон. Да, защото... От тук нататък, какъв е пътя? От тук нататък пътя аз казах, да не повтарям. От следващата седмица, седемте, които бяхме делегати на конгреса, правим график и разпределение и тръгват по дружествата, по общини и по организации в областта. Има някои дружества, които работят много добре, желаят да чуят за всички тия промени, как е преминал конгреса, кои са новите ръководни органи избрани, но има и дружества, които са малко по-така бавни и мудни в дейността си. Не искам сега да ги споменавам, но трябва да ви кажа, че съвсем наскоро, това не беше и една от предконгресните задачи, такива дружества, които бяха малко така по-неактивни, неработещи добре, да бъдат съживени. Затова след приемането ми на длъжността на областен председател, направихме график, разпределихме управителния съвет и трябва със задоволство да отбележа, че една от общините, в която дружеството ни беше с затихнали функции, това беше Приморско и Китен. Но оглавих аз една група от трима човека, трима членове на управителния съвет. Отидахме в град Приморско. То съвпадна и с честването на 20 години община Приморско. Честваха такъв празник. А Китен имате предвид, може би? В Приморско. И Китен. И Китен. Те са, да. Те са една община. Да, една община. Събрахме дружеството
поговорихме, избрахме нов председател, нов дружествен съвет. Все така млади хора с добро образование, които смятам, че сега ще оправдаят доверието на всички. За председател на дружеството беше избран главният инженер на община Приморско, който е завършил висшето строително училище Благой Иванов в София и е строителен инженер. За негов секретар бившият кмет на Китен, който е със звание полковник и сега е адвокат там в общината. И така нататък, да не изрежда всички. Следващата община, това е Карнобат, с която ще се заемеме, защото там също имаме проблеми по създаването, по работата на нашите дружества. Но така и така, като говорим, аз искам да изкажа благодарност на кметовете. На Несебър, на Приморско, особено на Средец, които им помагат и поддържат нашите дружества. Кмета на Малко Търново. Там имаме дружество, чието председател е полковник Тодор Браяновски, последният командир на граничният отряд. Имат клуб, който се нарича на името на предпоследния командир на граничният отряд, полковник Едро Лазаров. Те работят също добре, кмета им помага. И така нещата, мероприятията се задвижват. Главно по военно-патриотичното и родолюбиво възпитание. Защото наистина, абсолютно съм съгласен, че съюзът на офицерите и сержантите от запаса и резерва трябва да бъдат в основата на родолюбието. Да. Господин Фиралиев, при вас как ще протичат нещата от тук, след конгреса? Не, след конгреса... Общинската структура. Да, общинската структура. Управителен съвет, де-факто бюрото, ще разпределим, ще направим график, като каза генерал Джулебов, да посетим клубовете, имам предвид, и дружествата. Имаме три клуба и дружества, които са 11. Да разясним, нали, как премина конгреса, решенията и така нататък. И продължаваме по-активно нашата дейност. Тук генерала не че пропусна да каже, че не освен в тези градове, ние мислим да създадем и такива дружества, организации и в Българо и Камено. И така беше, господина. Да. И там аз с кмета на Камено също се уважавам, господин Жили Вардунски. И ще отидем там на място, ще видим за бъдеще. И защото там нямаме за сега структури, за да можем областната организация, то е, освен, значи ние сме на някъде, ако се класираме, някъде към трето-четвърто място. Най-добрата Варненската, след това Стара Загора, след това, мисля, че беше Велико Търново и ние, нали така го се генерал? Пловдив. Пловдив, да, извинявам се. Пловдив и ние, на четвърто място. Но мисля, че ще постигнем тези цели. Това ни дава вдъхновение от и самия конгрес, който премина. Аз съм много доволен за втори път. Защото виждам, че има кардинални промени. За кардинални промени, точно така е. Да. За втори път присъствам. Бях на четвърти, сега съм на деветия конгрес. Делегат. Всичко, което трябваше да бъде по-военно, дисциплинирано, се проведе. И мисля, че ще има резултат този конгрес. Както каза колегата Фералиев, на 30 септември ще посетим санитарно-оздравителния комплекс Радуга на устието на река Камчия. Освен програмата, която имаме там, поднасяне на венци и цветя пред паметника на подводничарите, ще имаме и среща с ръководството на Варненската организация.
така се договорихме с нейния председател и нейния секретар. Да се поговорим така за работата на двете организации, да видим те как работят, какво можем от тях да се получим, да вземем те от нас и така нататък. Господин генерал, все пак наближава и край на нашето предаване. Да се обърнете към нашите зрители, пък и към вашите колеги, офицери и сержанти. С няколко думи. Ами, на всички мога да пожелая здраве, отлично здраве, активност в живота на нашите членове, активни в организационните структури на Съюза и все така да подкрепят, да присъстват живи и здраве на мероприятията, провеждане и от общината, и от Съюза по военно-патриотичното и родолюбивото възпитание. Вие виждате, че при различните тържества, честване и пред военния клуб, паметника и пред военния клуб, и пред общината, винаги излизаме с максимално членове, които уважават празниците. Аз също ще кажа няколко думи за това, че призовавам младите офицери, то не младите, а резервистите, които са пред пенсия и така нататък, да погледнат към нашия съюз и не някои, някои предишни да кажат какво ми дава съюза, ние какво да дадем. Да членуват в нашия съюз, а ние с което можем за бъдеще ще им помагаме. Не само за това, и за работа, към нас се обръщат и областен управител, кмета и така нататък, където има някакви работни места вече, а нашите офицери и старшините, те са високо еродирани, с висше образование, с академия и така нататък. Само да могат да, да бъдат от полза за, за страната, пък и за, тук, за областта и общината. И в края на нашето предание, я се кажа някои думи. Благодарение на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, се поддържа родолюбието и така трябва да бъде. Да. Благодарение на тези бивши офицери и сержанти, а и на сегашните, България ще прибъде. Приятно вечер.